човек непорочен, искам да обърна внимание на тези неща, непорочен, човек непорочен, праведен, който се бои от Бога и страни от злото. Амин. Тези пет неща, аз би ги нарекал, това е като стандарта на Божията святост. Слава Бога! Е, не искам да ви изтървам. Стойте с мен. Много бързо ще мина. Започнахме от 6 стих и там се казва, че Сатана се яви пред Бога. Той също даваше отчет. Когато идваха Божиите синове и правиха нещо, даваха отчет, Сатана също се яви там. Надявам се това, което ще кажа, да не стресна някакъв друг на това място. По-скоро желавам ви да събуди. Не да стресна. Искам да ти кажа нещо. Сатана знае всичко. Сатана обикаля, така ни казва 6 стих. Сатана обикаля. И когато обикаля, какво прави? Искам да ти кажа нещо. Събира информация за тебе и за мен. Когато Сатана обикаля, той събира информация за тебе, събира информация за мен. По този начин разрушава твоя живот, разрушава твоите слабости, разрушава твоите неща и по този начин успява, защото имайки информация как да те лъже, как да те заблуди, как да те излъже. Аз съм сигурен, затова не съм умишлено, не съм звънявал на нито един от нашата църква. Да го питам, ще дойдеш ли. Исках това да бъде лично, неговото. Исках това да бъде неговото реагиране. Исках това да бъде неговото упражняване на неговата вяра. Исках това да бъде, как да кажа, неговата изповед, ако мога така да го кажа. Неговото решение вътре в сърцето си. Нека Господ Бог да благослови. Тези пет неща са казани. На първо място непорочен. Нека Господ Бог да благослови. Какво е порока и какво е греха? Знаете ли, че не всеки грях е порок, но всеки порок е грех. Бързо да стъгнеш. Спокойно, аз съм добър. Или поне така мисля. А пък и вярвам, че Божията любов не излява в нашите сърца. Нека Господ Бог да благослови. Вижте, както в естествения на живота, когато хората нали има болести, не го знам това нещо, както казва порок на сърцето, чувате си това нещо. Какво прави порока там в сърцето? Пречи на това сърце какво да прави? Да работи и да функционира как? Да работи и да функционира правилно. Нека Господ Бог да ме благослови. Затова днеска е много важно. Както когато чуем, че някой човек има такава болест, ние се грижим за него, ние го обгрижваме, ние търсим най-добрите лекари. Защо? Ми да намери какво? Да намери изцеление от тази болест. Да намери възстановяване на тази болест. Защо? За да започне да работи сърцето в него по правилен начин, да функционира по правилен начин. Нека Господ Бог да ни благослави. Амин.